Принципна договорка между Манчестър Юнайтед и Майкъл Карик, англичанинът поема червените дяволи до часове и ще изкара до края на сезона, ако всичко е наред. Бившият треньор на Мидълсбро, бившия временен менеджер на Манчестър Юнайтед, легенда на червените дяволи като футболист, Карик поема отбора. Детайли се изясняват в момента в отношенията между Манчестър Юнайтед и Майкъл Карик, но е почти сигурно, че той е новия менеджер на Манчестър Юнайтед. Избора беше между двама души, между Оле Гунар Солскер и Майкъл Карик, двама души, които работиха заедно по време на периода на Солскер. Карик му беше помощник. В клуба обаче сега са спрели на бившия халф Майкъл Карик поради няколко причини. В Мидълсбро показва, че може да изгражда млади футболисти, че може да ги развива. Може да прави така, че да вади отбори от криза, защото в Мидълсбро нещата не бяха изобщо добре. Тима беше на 21-а позиция, той ги качи до 8-о място, след това беше много силен втори сезон и третия тогава не се получи и го изгониха. Но като цяло хайпа и емоциите около Солскер са повече. Той е по-емоционален, по-вълнуващ, докато Карик създава повече стабилност и повече спокойствие. Нещо, от което се нуждае Юнайтед в момента. Първите му два сезона в Мидълсбро като треньор бяха доста добри, с хубави постижения в турнирните битки. А в трите си мача като временен менеджер на Манчестър Юнайтед след уволнението на Солскер преди 4-5 години, той не загуби. Той беше махнат и бе заменен от Ралф Рангник, който тогава стана постоянен вариант, след 2 победи и едно равенство. Равенство срещу Челси и 2 победи. Едната беше Шампионска лига с 2 гола на Роналдо срещу Вилереал, ако добре си спомням. Така че Карик не е губил начало на Манчестър Юнайтед. Той застава начело на отбора до края на сезона.